Синият език е вирусно заболяване по домашните и дивите преживни животни, говеда, овце, кози, биволи, сърни, елени. Предава се само чрез кръвосмучещи насекоми, които преди това са хапали друго заразено преживно животно. Не може да се осъществи заразяване с храна, вода и по въздух. Месото, млякото, труповете на умрелите животни и транспортните средства не са фактор за разпространението на болестта син език. Най-подходящото време за започване на вакцинацията за син език при домашните дребни преживни животни в Южна България началото на март, а за Северна втората половина на март по препоръка на Центъра за оценка на риска по хранителната верига. Според разчетите, вакцинацията трябва да приключи най-късно преди поява на първите вектори. За да опазиме домашните преживни животни от син език. Целта на вакцинацията е да се създаде плътен имунитет при чувствителните преживни животни и да може да посрещнем ранното появление на векторите, които обикновено обаче се появяват някъде през май месец. Но тъй като вакцинационният процес е процес, ние не можем да кажем, че за една нощ можем да извършим вакцинацията. И за да го свържа с становището за дивите преживни, там обаче вакцинация не може да се провежда, тъй като животите не могат да се хващат, нито могат да се вакцинират дистанционно с стрелички, а и вакцина за такива преживни няма създадена. Ние препоръчваме, Центъра за оценка на риска препоръчва там борбата да се води с средства, които унищожават векторите. Хабитатите, където се развъждат биотопите, ще бъдат цел на обработките с ларвицидни средства, с цел да се премахне плътността на векторите, за да не се осъществява пълен цикъл за заразяване. Не, че няма да има вектори, но няма да има такава плътност, тъй като резултативната величина при синия език зависи по една формула за капацитета на векторите. Трябва да има достатъчен брой вектори и достатъчен брой охапвания, а във векторите трябва да има достатъчно вирус, т.е. трябва да има температура, по която вируса да се развие в слънчените жлези на векторите, коликоидите, тези малки мушици, които пренасят вирус. Независимо, че поголовието ни е вакцинирано при наличие на много голямо количество вирус на Балканите, явно в някои екологични ниши при дивите преживни животни, ветровити потоци и влажното време са пренесли ларви, които са осъществили пълен цикъл на развитие и множественост на популацията, за да могат да бъдат ухапани сърни, елени, муфлони и така да се развие болестта син език. Финансовите щети при тях са доста, защото се водят резерватни животни и се оценяват по цени на трофея. Ние препоръчваме, тъй като това са заградени площи, трудно ще бъде обработката и неефективна с летателни средства, тъй като летателните средства разпръскват, борбата ще бъде преди всичко химическа, разпръскват тези химически вещества, които са има за цел да убият ларвите на коликоидите, а не възрастните форми, тъй като това е по-ефективният посредство за борба. Но най-важното да щадиме природата, естествените опрашители, другите насекоми в гората, пчелите, мравките и другите полезни насекоми. Т.е. въздействието върху околната среда да бъде с минимални щети, а пък препаратите, които препоръчваме, са тези, които се използват за борба с ларвите на коликоидите в други условия, но те са бързо разградими и не са токсични за рибите, за топлокръвните животни, за хората и почти влиянието им е многократно върху върху околната среда. Центърът за оценка на риска даде предписание за поголовна вакцинация срещу заразния нодуларен дерматит по едрите преживни животни. Предаването и разпространението на болестта става чрез комари, мухи и други насекоми и кърлежи, а също така и чрез директен контакт между здрави и болни животни. Контаминирани с вируса фуражи, водопои, оборудване, превозни средства и постеля също могат да бъдат източник на инфекция. За разлика от синия език, спектърът на векторите при нодуларния дерматит е по-висок. Векторният капацитет е различен. Той не е еднакъв за Африка, не е еднакъв за арабските страни, но оказва се, че и в страните с умерен климатичен
ни зони и пояс, който ние живеем като вече Европа. Ако Южна България има горе-долу влияние някакво и на средиземноморски климат, то Северна България има изразен континентален климат, умерено континентален климат, такива какъвто има и в Европа. Но тъй като това заболяване, както виждате или знаете сигурно от последните години, то не се спря само в страните тук от Балканския полуостров, то премина през Русия, след това отиде на границата между Русия и Казахстан, след това отиде в Китай, след това отиде в Югоизточна Азия, а миналата година достигна и до върха на Индийския полуостров в Карнатъка, където е Бангалор. Има го в Бирма, има го в Непал, в Пакистан, в Мьянмар, в много други страни в Източна Европа. И понеже там кравите са свещени животни, там никакви stamping out или убиване на животните не се позволява по религиозни причини. И борбата само с вакцинация, това, което и ние ще извършваме и тук. А в съседни наши страни, в Турция, продължава да има огнища в югоизточната част на страната, която граничи с Иран и Ирак. Има го и в палестинските територии на Израел, защото непрекъснато постъпва от Северна Африка и от Арабския полуостров. В този случай заплахата за нашето животновътство остава. Затова тази година се налага да бъде направена вакцинацията.